един опит как да се направи за кокосово масло. Не съм пробвала до сега и искам да покажа пред вас дали ще стане. Първото нещо, което трябва да направите, е да сложите водата и да кипне. След което да изсипем кокосовите стебли, но след малко ще видите как стават тези неща. Водата все още не е кипнала и така. Ще видим след малко как изглежда водата. Така, ето водата вече е кипнала. Взимам ето тези кокосови стърботини и изсипвам малко от тях в водата. И с нещо ще ги разбъркаме. Така, сега ще бъркаме, докато водата да стане бяла. Или 5 минутки така трябва да бъркаме. След като сме разбъркали кокосовите стърботини във водата, е време да ги преместим. Взимаме в една чашка, трябва да си намерите, която да седи в която искате. Взимате и нещо, с което да прецедим. Слагаме това нещо си там и ще прецедим. Когато е готово, ще покажем какво трябва да направите след това. След като изсипемте, така да кажем, водата, малко пари, трябва да оставите в хладилника. Така, след малко, когато станат всички неща, ще ви ги покажем. Искам да кажа, че искам да харесате, да се абонирате за моя, така и за човекът, който седи зад камерата. Това е Ина Киранова долу в описанието. Ще дам нейния канал, линк към него ще намерите долу. Ако искате